dancing there by the record machine. I knew that he has been about 17. The beat is going strong, playing my favorite song. And I could tell it wouldn't be long till he was with me, yeah, me. And I could tell it wouldn't be long till he was with me, yeah, me. Sing it! I love rock and roll, so put another time in a jukebox, baby. I love rock and roll, so come and take your time and dance with me. I love rock and roll, so put another time in a jukebox, baby. I love rock and roll, so come and take your time and dance with me. Трио Елеганс и прекрасната Джулия Ромелова, балет Ел Денс. Добър вечер, скъпи приятели! Ще отправя един апел към вас. Не ходете на византийските плажове, защото у нас рибата е прясна. Морето край Варна е с уникален кафяв цвят, понеже е бъкано с планктон. И по южното ни Черноморие морската брегова ивица е укрепена от свлачища за вашата безопасност с подпорни стени. Така че грабвайте ваучерите, които ви дава правителството. Чакай малко да попееш. И беж към морето. Малко да попееш. Чакай, какво ще имаш това с анонса ми пеенето? Това ще видиш. Така ли? Mm-hmm. Аха! Ай. И така, поздрав за всички български туристи, подкрепа на българското Черноморие. Дайте ми текста, колеги, текста дайте на песента. Върни малко кюта. А така, колешки, благодарим. И така, бенджи, клавири, на китара Яна. Момичета без микрофон, вери. Много е добре, на морето дупка, чакай на къде, те на море, аджабале. Черно море, чакай на къде, на морето дупка, чакай на къде, на морето дупка, айде стигне, айде стига, бе! Време е сега! Ей, две изречения не научи, не можа ли да се подготвиш, че ги обърка? Не можа. Значи не знам. Не съм роден за певец. Значи добре, че сме ние да те бутаме, разбираш ли? Добре, че Бенджи пееше. Ти просто иначе не става. Цвилиш. Не става за певец. Като не ставаш, добре, благодарим, че ни благодари. Благодаря, продължавай. Благодаря, момичета. Бяхте великолепни. Ще ставам политик. Да, те общо взето мамят. Ще стане. Извинявай, аз имам дрон. Що да не ставам политик? Президент. Ей, не, ако... Знаеш как става президент? Ако имаш дрон, така казва премиера. А ти го обръщаш с нашумелите събития. Не. Па те сме актуални. Да мога аудиторията да не приключва на другия канал. Радва ти се в момента. Едно време беше лесно. Канал 1, ефир 2. Ама ефир 2 почва по-късно, така че... Браво. Така, айде да се разпиляваме. Сега е време да чуем тежката дума на кралицата на анекдота Яна. Ами аз реших днес да поговорим малко за... На микрофончето. Да, ти си имаш микрофон. Аз имам микрофон. Да. Какво ще поговорим днеска? За времето. Яна, май трябва да се свириш, докато така говориш. Така ли? Какво е времето? Ами вече има нов щаб за климатично устойчиво развитие. Ще изпестия абревиатура. И оттам се опасяват, че откакто Емо Чолаков напусна, вече времето не е същото. Добрата новина е, че все още имаме 4 сезона. Лошата е, че са едновременно. След като Господ вижда потопите, които се случват в Северна България, решил да прати Ной да направи бекъп, преди да се преформатира планетата. Затова той започнал да събира всички животни на големия дървен кораб. И... Чакай да направи бекъп! Да. Леле, какви чудици! И какво? И събира отново животните? Събира животните. Така. Строи голям дървен кораб и тръгва да плава по един варненски булевард. Обаче човека много уварнял. Само аз ти правя политика. Чуваш ли какво говори? Варненския булевард, този, новия. А, това не сме го гледали. А, не сте гледали. Та, супер, Яна, да. Така. Плава си човека по булеварда, обаче уварнял. Ако стирал кораба при една гостилница, влиза вътре и си поръчва супичка човека да хапне. Носът му я, той поглежда вътре и веднага скандал на келнера. Келнер, защо в супата ни плува фас, някаква мазна тънка гума и парче пластмаса? И келнер вика, ма вие си поръчвате супа морски дарове. Просто се радвайте, че няма варненски планктон.
Да. Обаче той ви казва, умирам от глад, нямам време да спирам някъде другаде, защото потопа ще ни отнесе. Дайте някаква друга супа, дайте, ама да мога да се яде. И те му донесли друга супа и той така бръкнал няколко пъти с лъжицата. Вика, келнер, ама тук, вика, в супата ми нещо плува. Идва келнера, вика, въй, ма какво, че искате толкова вие, то нормално в супата всичко да плува. Та вика, да, ма вика, той и грабе. Оле, оле, лайко, лайко, лайко. Добре, че е Яна да ти дигне рейтинга. Не, не, ама вица много год, направо Яна. Ей, направо ги помляхме. Ама ние вина нямаме, че такива неща се случват на Българското Черноморие. Какво да направим сега? Но тя много хубаво ги разказва. Приключенско. Не, много хубава история, много поучителна. И не ни дразни, не ни дразни. Не. И сега е време да започнем пък с времето, в което аз съм на пиедестала, но не като звезда, а като едно отчаяно момче, което от нищо не разбира, когато му канат гости в рубрика, озаглавена отмъщението на Бенда. Видяхте, през изминалите месеци бях подлаган на какви ли не стресове, да играя в футбол, да фърлям дартс. Чакай сега да не пуснеш DMS номер. Стига. Ти е толкова зле. Абе, зле съм. Много ми е интересно тази вечер в какво ще се изложа, така че е време да обявя рубриката «Отмъщението на Бенда». В рубриката «Отмъщението на Бенда» поканихме контрабасистът Борис Таслев. За да добие представа нашия водещ с кой ще си има работа тази вечер, ще изброя имената на музикантите, с които е работил на голямата сцена. И това са Ангел Заберски, Мишо Йосифов, Васил Петров, Милица Гладнишка, Камен Донев, Деси Добрева, Биг Бенд Брас Асоциация, Калин Вельов и Тумбаито, Манго Дуенде, Ритмус Негрус. Правил е записи и концерти с още доста музиканти, но ще спра до тук, за да не му се завие свят на джазмена Мавриков. Така ли да те нарека? Готов ли си? Готов съм на абсолютен респект към вашия гост, който сте поканили. Кой ще ми поканиш на гости? Ех, как ме стресна като един джазмен импровизатор. Сега ще поканиме, да. Борис на сцената, за да се присъедини към нашето отмъщение и да ти създаде така една естетично отношение към музиката. За първите ти уроци. Ей, сякаш те виждам за първи път, Борис. Заповядай на сцената. Страхотно. Значи аз имам някакви бегли спомени, че или май или свирих на подобен инструмент май свирих на времето. Или да, не? Това е, да, но не е на контрабас, беше с, човек. Беше с една пръчка. Да, да, да. С пръчката, аз, да. Аз съм един... Аз имам на виолончело, но няма... Така? Не, да, просто... Да. Просто какво е общото? Ето сега малко да те поизпитам. Между контрабас и виолончелото? Mm-hmm. И двете са от дърво. Познавам. Айде не се излагам да. Повече. Добре. Какво трябва да направя аз, за да ви покажа колко добър контрабасист съм? С какво трябва да изфира? Аз не мога да повярвам. Извинявам се за неговото самочувствие предварително. Да. Ако може нещо да извири, в кавички. Да, в кавички. Първият урок. Нещо като за мен. Да, ми ако искаш така и така спомена пръчката. Да. Аз тук съм взел една пръчка, с която аз не съм много добър. Но пък ти спокойно можеш да ама питаш. Ама тя ли влиза в участие? Да. С Ангел Заберски с пръчка ще свири ли той? Не, с Ангел Заберски не свири с пръчка. Аз принципно много не свира с тази пръчка. Е, значи и той иска там в тези формации официално да се... Официално наричаме лък. Добре, трябва да се концентрирам, защото като чух само от едно с какви имена свири, леко ми стъпнаха ногтетата. Да, представянето за мен беше чудесно, аз благодаря. Ама то ти си го направил. Кой те кара? Тебе да свириш с тия прекрасни таланта имена. Таланта го кара. Таланта, да. Хайде. Да. Така, нали, свирил си на чело, предполагам. А, верно, че чело беше, да. Предвид, че тогава си бил малък, сега вече си по-голям. Да, малък бях. Миналата година определено е по-голяма. Беше по-малък. По-малък. Аз със всеки месец се разтъда, да ви кажа. Така, и сега си имам пръчка. Първо да оправим стойката, да. Че да, нали... Така. Някак си трябва да го подпреш това на себе си. Добре. Опа. И... Така, подпрям го. Така. Сега. Това е много готино. Между другото, имаш 3-часов концерт,
Е, така се подпира, защото... Да, точно се подпираш. Контрабас от време се чува. Не, ужасно. Ами, всъщност имаш право те, това и основание за повечето вицове за басисти. Да, кажи един, моля, ако се сещаш. Няма да кажа нито един сега, обаче всъщност те са базирани на това, че обикновено един предвид спецификата на инструмента, един басист за целия си живот не може да свири толкова тонове, колкото един цигулар. И, така е. И съответно се стоварват върху нас какви ли не шеги, но какво но да направим? А DMX сте като не. Някакви кръпки там в оркестрината. Ама няма да ме обръща на внимание. Няма. Много хубаво сърчице има тук. Да. За каква е идеята на това сърце? За вдъхновение. В името на любовта. Вероятно има някаква акустична цел, но аз не знам каква е тя. Това на метиерите го разбират. Това е много хубава професия. Гледах един филм за лютиерите, българи, които работят в Италия. Точно там в... забравих как се казваше града. Но, както идея, да не... Са, да не ядел времето ви. Нищо съществено не каза, да. Но, се оказва, че тази традиция вече 300 години се предава от майстор на калфа и така. О, да. И е... Благодаря тази професия, ние сега имаме тази възможност тук да се насладиме на този прекрасен звук. Защото това е благодарение на човешката ръка. Не на някаква машина. Ще ми вкарвате роботи. Но да, сега да ми чета лекции. Горе-долу така може да го хванеш или както също. За индустриализацията. На... Така, сега. И спокойно слагаш някъде лъка тук така. На някоя произволно избрана струна. Добре. И го дърпаш посока към теб. Добре. Започва някакъв театър от тия... Повече свири и по-малко говори, ако може. Добре. Да. Можеш и с свободни струни да опиташ. Това с свободните струни няма да стане. Но и с... Така е супер. Без пръчка ли? Не. И даже супер. Останали сте добри навици за лявата ръка. Дън-дън-дън-дън-дън. Челюсти! Аз помните ли си готови? Не. Ето така почва. Не, ми сигурно не е така, но да. Добре. А с пръстчета, какво мога така, като начинаеш да усвоя, за да... Горе-долу е да. Такова положението. Взимаш да. Така някой хубав здрав пръст, даже ако имаш нужда два. Ле, това стругар, никакъв шанс няма да го направи. И принципно се изисква силата на арматурист, примерно. Да, понякога наистина е така. И така гледаш да захапеш колкото може повече от пръста. Да. И реално може да опитаме едно... Един такъв риф, който аз го наричам от шпионската, от шпионските филми. Аха. Това няма да стане. Добре, айде да този, няма как да този падна. Но! този риф беше... Така че ако искаш пробай на първата струна... Обаче ти отива някак, ти изглеждаш мило. Как да не. Браво. Аз спомням си къде нещо направи така нещо, когато ще пръщата горе. Мога да ти покажа къде е, да. Какво да натиснеш. Каква е магия? Да, покажи. Ще помагам с баланса на инструмента, защото това... Той е сега само да върта долу. Да, обаче малко по-нагоре ще ти бъде по-лесно. Тук. Иначе ако си избереш, примерно, един показалец да сложиш тук. Така. Е, тук на тънката. А, така. Така. И тук, примерно, малкия. Какви пръсти имаш ти, бе? Аз разчекам. Не, 100 ще е по-лесно. А? С малкия место без име. С малки? Да. Той атрофирал неговия. И примерно редуваш. Атрофирали са ми пръстчета. Еми, трябва държане на чашка. Е така, как е много чашка. Това ли е така? Да. Вижте сега, много се изложихме. Аз ви предлагам, за да натъчаваме зрителите. Вие... Не, аз предлагам да кажа кога са му предстоящите концерти, за да ходиш да придържаш контрабаса, не да свириш. Да, ти вече не си безучастен. Аз ти предлагам да започнем с гледане. Мисля, че това е най-доброто. Идвам, гледам концертите. Да. И попивам. Гледаш, слушаш, визуално, да. И след това пак ще те поканим да видиш тогава какъв напредък. Тогава да видим разликата. Да. Те кога са концерти? Добре, най-близкият, който имаме, е всъщност с Ачо Заверски трио с Тунджи. Ще те вземат. Типа намери с кой. Само, че те са първия в Казанлък, следващия в Балчик на 24 и 25. Сега? Да. А, отвориха се вече много за... Хубаво, да, те са на открито. Добре, значи Балчик кога е? На 25-ти. 25-ти юни. Юни, да. Ангел Заверски и Стунджи. Да, трио, да, ще свири музиката, браво, която записахме преди време, Like Jazz 2 се казва, и това са обработки на Ангел на оперна и симфонична музика за джаз трио. Що не се съберете да запишете един албум? Пак ли?
Ми не знам, имате ли? Да, всъщност Ангел сега стяга, може би, третото издание на, на тази концепция с обработките. А нещо имаш ли ти записано? А, нещо, някакъв албум, нещо да си направил? Запис? Мой нямам, но имам участие в да, много участие. Други. Много да. Албуми има участие. Иначе най-близкото в София, пак с Ачо и Мишо Йосифов, скоро го представихме по интернет един чисто нов албум. Той ще бъде на 4 юли. Как се казва албума? Ангелски, Заберски и Йосифов. Аха. И те ще бъдат на 4 юли, сега ще ги покажа. Те всъщност са за теб. На сцената, която ще построят до НДК, т.е. се казва Платформа А6. Ама не са за него. Как не са за мен? Как да не са? Аз трябва да слушам вкъщи и да се уча. А в София? Заберски? А, и Миш Йосифов! Да. А, вие само някакви... Да, това е с тях. С тях на авторска музика. Ей, Ангел Заберски. Ей... Сори, мой са си. 4 юли до НДК. Мой са си. Сцена Платформа А6. 4 юни, добре. Юли. Юли. Да. 4 юли. Ау, каква хубава дата. Това е денят на благодарността в Америка. Добре, да посвирим, защото после вече го добре, правилно, защото ми казват, че трябва да приключваме. И така, дами и господа, сега Трио Елеганс и Борис Тастев. Какво ще изсвирите, бе? Ще свирим един много популярен джаз стандарт от началото на 20-ти век. Нали слушаш, сега ще кажеш. Добре, да. От 20-те. От началото на 20-ти век. Ей, супер. All of Me се казва. Чували ли сте за постмодерн джубокс? Не, да. Въобще не сме чули. Браво, сега ще така си го визуализирам, все едно сте вие. Добре, и така, дами и господа, джаз стандарт от 20-те години. Айде да ви видя сак. Как сте с джаза? Темпо? Раз, два, три, а. Право ми да си споръчам един коняк, веденки, да седна и да продължа да ви слушам. Какво се оттекчаваш? Така е, на бар се отива, на джаз, слушаш цяла вечер, една хубава джаз секция. Какво беше? Стандарт. Стандарт. Секция, щеш да кажа. С тия секции, не бе, понеже уреден местик, имаме една секция от социализма, трябваше да я преместя, но да се разпиляваме. Много мислих да не кажеш секта. Да, също. Ей, сега сериозно, наслада за душата и сърцето е музиката. Благодаря, която така е. Правиш и браво, момичета, много хубаво се справихте. Браво, най-после да ви чува да свирите истински. Така, благодаря ти още веднъж. Няма че да беше продаването сега. Че беше наш гост. И така, дами и господа, ще се видим веднага след рекламите, защото в предаването тази вечер специален гост ще ни бъде Катя Близнакова.